Здрав хора, съм Falcon BG и тук сме в едно ревю на един от най-добрите български сървъри, който е пуснат съвсем скоро. Да, като влезете в сервер спамвайте тук с Kids. Ще видя да нямам Volt. Окей, не съм тук да пекам нещата. Като влезете ви спомня с Kit Villager. Ето това представя Kit Villager, камени тулове, 16 хлебчета, 32 торчи, под едно корнен сет, който те неща ще хвърлям. Също така, всичко последно от мен е Dark Style, по инициално време напълно на Server Souls. Кажи хай. Хай. Тук има тази камера и Ender, които ще покажа след малко. Тук има Ender честове, тук има джиботни, които може да видите. Тук е Barbajail, като ползвате хаков и цяло ме за 15-1. Тук има Enchanting и Repair. Тук има една птичка с къстъм дървета и разни детайли. Тук има едно лесно цъмче. Само го минем. Напълнахме, това е трудната част. Тук, като минете така през портата, има повече за купуване и тук вече е PvP, тук като скочите. Аз видях, че промених малко стането, защото тия идиоти се бъкваха и... Не. Ще го да чака. Малко така е по-грозно е така, но иначе, защото се трябва нещо намерите да се бъквате. Видяхте, тук имаше фенс, стени, този спон и тук беше по-напътре, но вие сте си виновни, че не е толкова красиво. Тук също така има една дупка с едно поточе отново, една река, едно късно дърво малко, ендър честове и тук идвате и се трият. Да. Също така, после тук има още една дупка, която наподобява канал. Ето така тук и като скочите няма излизане, защото само живот или смърт, как се казва. Тук е едно мощче, което не е стрелено от мен, това не е толкова красиво. Да, ще го е стрел. Сигурно се, яко е. Тук има един еднев чест, тук е една практика. Тук е едно малко къстъм дърво, една къщичка с разни неща. Тук по пътейката, като минете, тук има още една къщичка и тук още една къщичка, едно кейче и тук после и разбира се, тук ще гръмна крипер. Не мога да правя. После ще го пращи. Тук има едно голямо късно дърво, което пак е от мен и Dark Style. Доста яко се глежда. Опс, грипнахме малко ние. Добре, така ще сложим. Какво друго? Къде е гранал крипър? Хорница. Тук. Виде? Сегмент, малко късмото май, ай бе! Айде, че после ми се редно, просто не ми се качва вътре с клик. Идем, ето. Варповете са... Даже ще ми спам. Варповете са първия варп е Nether. Изключих съм си чата, просто но това не вижте нещо, иначе има само малко, защото да сме сервера, това е Warp Nether. Warpend е също обаче зелено вместо червено. Следващата Warp е SMS. Warp SMS ето тук са ранковете, Acronator, Archer, Барон, който е някакъв ранг. Тук е Super Kit, можете да си гледате.
Какво направи, бе? Как Кой? взех? Премахнаха ми се туловете и взех 5. Как по дяволите взех китка, барон? Да, не знам. Оправи се. Нещо ми се бъгнал явно. Няма значение. Тук следващият е Kid Lord и Kid Knight. Knight, не знам как се чете. И следващият етаж е Warp Rules, където тук са всеки неща, правила, които ще прочетете. Warp Push Shop е следващият. Warp Push Shop е шоп с почти всички почнати. Следващия Warp е Warp Shop, където има почти всички най-хубавите айтеми се появяват и купуват. Има и спаунери, всеки спаунери, вие ще си видите. Да. Доста хубав сервер като цяло. Кой Warp остана? Чакайте малко да се пусне. Чисто леко. И Warp Trade, разбира се. Сега спавахте. Тук има трейдове, които ще видите. Аз съм Хелпър. И да, хора, до скоро. Чао.